on. Oh my god, 15 seconds. И здравейте, вие сте през 300, ще ви покажа втория епизод на поредицата Survival Minecraft. Забравих. Не си знам репликите, там са не види. Всъщност аз си намерих айтемите. Това аз читнах същите. Нали списал, аз бих два ендермана след това. И после пак умрях. Едва си читнах ендерпер. Та вие не сте видели нищо. Вие видяхте почти всичко, само дето не сте видели как убивам ендерманите. И ето нали съм се събрал с читна стони и пъртопи. Сега... Come here, pig, I'll kill you. Oh, perfect. Oh, coal! Yeah, baby. Finally, I found some coal. So intense. Аз ще го седна на PS4, защото не искам да умра пак. О, аз съм избрал, забрал, вечната черна овца. Дай! Дай! Колец няма да ми навреди. Предполагам. Няма да ми навреди малко колец. Wait, защо си използвам айронката, като си имам стоун? Я крафтнах стоун, като само не знам да си използвам айронката. Чета крава да я убия. God, found the Лол. Сега си копнем малко стоун. The furnace. Може да видите, предполагам, че не сте слепи, тези, които го гледате все пак. Хайде дай. Аз си нямам крафтинг тейбъл, трябва да си изложа. Истината част, наистина ще се направя стоун неща, преди той главен зомби да му убие. И заради тъпия лак не можа да го убие. О, ендерпер, да, игра на... Сега се сетих да ви кажа. Да, имам ендерперли, те работят в действителност. Просто сега нямам нужда, пък ска само ще си губа ендерперлата. Те действително сработят и дропват от ендермайните. Това, че съм ви го показвам, не означава, че лъжа. Много мобове. Много лагва. Чоп съм. Уйде! Този епизод буквално ще днес е последният за днес, защото аз нямам доста късно. Както ще е, почти 10 почти 10 часа. И за нещо ми дават пръчки. Ако ми потребват. Господ ми е дал пръчки, аз ще ги използвам. Спенстър, дропър. Не ми трябват. Не ми трябват. Сега... Аз също не се нуждая от фурнас, точно в момента. Ай съм овцо. Ей, овца. Абе, ти искаш меч. Но не ме питаш. Какъв е на вкус? Трябва ли за леко? Валя.
Уляля, Майнкрафт леко. Сега бъдат саплинги, боклуци. I don't want saplings. Мен това си е пълен гарвич. Айде. Don't want any saplings, get away from me. Get this iron sword. Let's go in here, I can't see anything. Това да ми ви не виждате нищо, че да... Видим, ще брайтнес, не е на авто. Майнкрафт на макс. Ще си крафна. Сега трябва торча да видим. О, айрон. Сега... О! О, cool. Cool. Luck. Окей, 24 кол. Така. Техме този айрон. О, сега се сещам. Вие може би сте видели, но от първия клип забравях да ви кажа, може би сте видели новото ми интро. Искам да пишете в него, аз забравях да ви кажа, мисля да ви кажа, но искам да пишете не само за клипа ми, ако ще пишете в коментарите, ами и за интрото какво мислите. То не много ще се промени, нещо, понеже аз нямам достатъчно силен телефон и достатъчно
и не съм достатъчно умел в търсенето на разни програми, за да го направя, просто искам да разбера вашето мнение. Без причина. Така, нека да видим. О-о-о. Да, нещо. Хоп, също, значи ли какво хора? Аз бях забравил, че имах 2 златни ябълки преди да умра. What's this? Ел. Те поне да много време, пък ние нямаме много. Ще го дам на пауза, докато айронът стане, както и останалите неща. Ще имам няколко храни. И това е. Нали, преди паузата. Добре, след векове и векове на отчаян труд и каквото и да е там, си имаме пълен сет от тъгове и уепони, нали, айрон. Чакайте да си взема лавата. Да, тази лава... чиста облак. Ще я използвам, за да може да си разкарам буклука от инвентара. Почти да ги имам доста. Бед. И нека да махнем PS4. Защо отнема толкова време това? Нормално. А знаете ли какво? Аз все пак събрах и си пека храна. Има само една минутка. Big cave. Вау, и май ще трябва да приключваме, защото нямаме много време. Това беше всичко от мен, надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да пишете в коментарите за вас говореше през 300 и довиждане хора, да се видим пак или пак не.